Но как да се рекламира цялата страна? Сега ще разберем от Мира Бонева. Тя е победител в конкурса "Как бих представил България, ако бях пиар специалист". Здравейте! Здравей, Мира! Добре дошла! Благодаря. Здравей, честит празник. Така ти учиш в първа част на английска гимназия. Да, първа част на английска Уилям Шекспир. Уилям Шекспир. Добре. Да. Големият Шекспир, ясно. Но понеже в англосаксонския свят е развита основно терминологията, пък и теорията на пиара, на рекламата, ти сигурно си наясно с всички тия неща. Слоган, какво беше, маркетингово позициониране и други неща. Да, сложни термини. Не, аз не съм експерт, просто видях този конкурс и ми направи впечатление, че за първ път аз мога да кажа как всъщност, къде е проблема на цялата реклама, на целия рекламен процес спрямо България. Да, което значи, че ти си наблюдавала и тези процеси, това те вълнува. Къде виждаш слабото място? Проблемът е според мен, че се отдава прекалено голямо внимание на луксозни хотели и лъскави дискотеки. Сякаш предлагаме някакво дубайско ниво на обслужване точно в тази среда. Но и много ефтин, много ниски цени на пиенето, да си го кажем, както е. Да, но това не представя качество. Според мен трябва да се облегнем на това, че България, както всяка друга дестинация по света, има своята екзотика, своята уникалност. Ние не сме просто някаква дестинация, в която британци могат да дойдат и да се напият. И да видят същите хотели, като и в Аликанте, и в Дубай, както точно така. Добре, но кое е уникалното на България, което така в кавички казано продаваме? Какво казваме? Едно трябва да бъде то. Две, знаеш, рекламният принцип не е да има много послания. Така е. Мисля, че трябва да обърнем внимание на българския дух като цяло. Само вземете под предвид, че никъде другаде в света не може да бъде да се представи българския дух по същия начин, по който се представя тук. Например, в Копривщица или в старите части на Пловдив. Тук просто е уникално и мисля, че това, от което се нуждаем, е самият българин да осъзнае, че той е уникален. Никъде по света не може да се види това, което се вижда тук. Просто той трябва да го вярва. Добре, Мира, но аз ще те попитам нещо друго. Ето, да речем, че не рекламираме скъпите луксозни хотели, а започнем да рекламираме нашите етнографски центрове, музеи, градове, които са с такава история и са много атрактивни. Идва обаче туриста, който разбира, че тук е много хубаво, пътува по един лош път, чупи си колата или има някакви други проблеми, свързани с инфраструктурата, с други неща, които са в пакета услуги и това, което той консумира, и не идва повече. Харесват му къщите в Копривщица, може би и ресторантите в Копривщица, но може да не му харесва обслужването някъде, може да не му харесва нещо друго и това да го откаже. Не е ли това един цял пакет от услуги, който трябва, след като рекламираш качество, за което ти говориш, да отговаря на това качество, за което говорим? Идеята на пиара и на рекламните агенции е те да изградят една опаковка, която да се хареса на потенциалния потребител. Но какво има вътре, си остава за производителя и за самата стока, да се нарече така. Така че пиара не носи отговорност за качеството на продукта. Не носи, но може да спре да работи. Да, това е възможно, наистина. Да, но иначе точно разграничение, безспорно. Абсолютно точно го каза и аз затова предлагам сега да го чуем това есе, за да можем после да го коментираме. Заповядай. Благодаря. Така. Българската шапка на световният пазар. България е малка балканска страна, за която малко хора знаят, докато за останалите ние или се намираме в Африка, или не съществуваме изобщо. Това трябва да се промени. Изглежда обаче, че проблемът не се подхожда успешно. През 2009 година жалката сума от 8 милиона лева бе отпусната за реклама. Освен това, 4-те видеоклипове в интернет не представляват каква да е конкуренция за тези от Азербайджан или Хърватия. Тяхната грешка е, че се фокусират върху луксозни хотели и лъскави дискотеки. Вместо това, усилията ни трябва да се насочат към това, което ни прави уникални. Архитектурата в Копривщица, в Боженци, старите части на Трявна и Пловдив. Но големият въпрос остава – как да популяризираме всичко това? Отговорът е ясен.
Реклама от уста на уста. Това е ефективен метод, който един малък шапкарски бизнес, да го наречем Karzers Heads, използва, за да се представи на пазара. Какво прави собственикът господин Карзър? На първо място той организира парти с вход свободен в един от местните си магазини. Поканените гости са приятели, дизайнери, модни журналисти и колеги. И докато те се радват на изложба от шапки, сервирани с сервитьори с шапки Карзърс, им поднасят ордьоври с формата на шапки Карзърс. Накрая всеки получава подарък безплатна шапка Карзърс. Когато тези хора се приберат вкъщи, те разказват за партито, показват снимки и се хвалят с новите си шапки. Времето минава и един ден Бет, която бе на партито, поръчва 20 каубойски шапки за училищно празненство. А след това майка на един от учениците поръчва 50 шапки за рекламния си клип. Франк, читател на списанието, чийто представител е бил там, поръчва 100 шапки. И така, постепенно славата на малкият шапкарски бизнес се разнася и скоро негови магазини отварят врати из целия свят. Ето как работи рекламният метод от уста на уста. България е като Karzers Heads – малка и неизвестна. Затова местният бизнес може да се възползва от стратегията на Карзърс. Хора от чужбина, колеги, туристически агенти, инвеститори могат да бъдат поканени за един уикенд. Програмата може да включва дегустация на местна кухня, пикници, разходки из Пловдивските улици, посещение на музеите в Копривщица. Но точно тук може да се допусне голяма грешка. До сега рекламите са представили лукс от дубайско ниво. Стратегия, която се е доказала като недостатъчно успешна. Затова вниманието трябва да бъде обърнато към забележителности като етера. Това ще впечатли хора били на средиземноморски круизи и яздали камили край пирамидите. А когато се приберат вкъщи, гостите ще разказват забавни истории и магически приказки от далечната непозната източноевропейска страна. Разбира се, това няма да бъде ефтино, но цената да се пропусне подобна възможност е много по-висока от разходите по един уикенд. България има потенциал, но очевидно, че той не се развива. В момента, докато чете тези редове, Тиаго, богат бразилски фермер, се чуди къде да заведе семейството си на почивка. Сега той пише в Google известни туристически дестинации. Списък, в който България не участва. Все още. Да. Добре. Искам да те попитам, защото ти критикуваш наистина тази кампания, за която бяха дадени 8 милиона и половина, ли? Да. Цифрата. Нали там слоганът или рекламният израз е easy to find? Нали не греша? Да. Лесна за намиране. Харесва ли ти това? Адекватен ли е? Днес сме в ерата на Google. Днес всички и всичко сме лесни за намиране. Така че не мисля, че трябва да акцентира върху това. Трябва ни нещо, което да представлява нас. Нека вземем за пример ансамблът Мистерията на българските гласове. Те представят народна българска музика, и която е отражение на българската култура, българският бит, българският дух. И ако българската култура и бит бяха лесни, т.е. разбираеми, лесни за разбиране... За храносмилане. За храносмилане, точно така, да. Ако те бяха лесни, то тогава ансамблът сигурно ще да си казва лесните гласове на България. Затова смятам, че трябва да се акцентира върху факта, че нашата култура като цяло е обвита в някаква мистерия. Ние сме, от една страна сме на стария континент в Европа, където се намират Париж и Биг Бен, но от друга страна културата ни е толкова далечна от англичаните и потенциалните туристи. Смятам, че там трябва да се... Добре казано. Много интересно, да. Аз мисля, че от Министерството на икономиката, енергетиката и туризма ще ти се обадят след предаването. Ами чекай, там имат нужда от такива консултанти. Ти искаш ли му отказа ли се да я питаме за този брандинг? За брандинга. Ти разбра ли за това брандиране на България? Да преведем на хората. Да, като дойде един голям специалист, кажи. Дойде един голям специалист, каквато и ти със сигурност би могла да станеш един ден, който консултира държави. Около 50 държави беше консултирал до сега. Чу ли какво каза той за нас? Не, за съжаление нямах. Прилича до някъде това, което и ти казваш. Съвпадат в определена степен вашите мнения. Но разбира се, има и другата страна, че ако си подредим държавата, ако инвестираме в инфраструктура, за която споменах преди малко, както например се случи в Банско, има писти. Ами, като има писти, може да бъде домакин Банско, значи.
на световната... Кръг от световната да, купа. на кръг от световната купа по ски алпийски дисциплини за мъже. 240 милиона души разбраха, че има Банско на картата. Да. Много лесно го намериха по този начин. Но и ми хареса, и на нас ни хареса, защото много хора дойдоха и оставиха парите си тук. Ето, стоката е качествена, значи пиара може да си свърши лесно работата. Защото първата стъпка е стоката. След това пиара просто... Опакова, както ти казваш. да. Извинявай, че те прекъсвам. Точно така, опакова е, разказва на света за нея и когато хората дойдат тук, когато става въпрос за туризъм, втората стъпка е те всъщност да останат доволни от качеството на стоката и като се приберат вкъщи да разкажат колко хубаво са прекарали. Аз знам, че ти обичаш да правиш и снимки, освен да се изразяваш добре и да разсъждаваш на тема пиар. Сега една изложба гостува в момента в Брюксел, покривите на София, на наша колега от БТА. Да. Много хубава Хубава изложба. изложба, много. Да. Ако трябва да направиш една снимка на България днес, коя би била тя, за да ни представиш? Бих представила... Аз идвам от едно село в Искърското дефиле и всеки ден пътувам до тук с влак. Така ли, може ли да разбера името му? Томпсън. Аха. И имам възможност всеки ден да наблюдавам прекрасни гледки от природен тип. Всяка сутрин, когато ставам рано през пролета, съм забелязала, че точно преди изгрева на слънце има един момент на нетърпение. Сякаш цялата природа, всички стоят и очакват нещо прекрасно да се случи. Смятам, че България точно в този момент е точно в момента на очакване. Слънцето да се покаже, да ни огрее и ние най-после... Да. Хубав образ, нали, Аде? Много е хубаво, наистина. И ние гордо да се изправим пред света и не да кажем, не просто да му подшушнем, а да заявим, ние сме тук, елате и правете бизнес с нас. Много хубав финал, може да бъде това на поетично, нашия разговор. Да, прагматично. Прагматично, ето. С бъдеще. Всичко това в един разговор с Мира, която ни прочете своето есе за бранда България и за бъдещето на българския туризъм. Сега? Сега се разделяме преди обедните новини на Българската национална телевизия, които ще бъдат с водеща Нора Арсова. Но преди Нора да ви каже какво е новото на 3 март, едно изпълнение на шампионите в 3 пъти шампиони. Печели за години и половина 3 световни титли за самодейни фолклорни състави. Това е ансамбъл София 6.